Преди да започна с това видео, се чувствам дължен да ви кажа, че ако имате малко по-слаби нерви и се изнервяте на бавно развиващи хора, по-добре вземете нещо да се подкрепите. Това просто е от едния видео, които не можете просто е така да седите и да гледате, окей? Okay? Трябва да имате някаква подкрепа със себе си, докато гледате, окей? Okay? На здраве! Най-вероятно знаете предаването Стани богато, което в момента дават по БНТ1. И както може би знаете, там доста често има хора, които нали, имат някакви умствени способности и реално стигат сравнително надалеч в самата игра. Но разбира се, ако има от едното, ще има и от другото. Затова днес с вас ще разгледаме някои епични провали в Стани богат. И преди да започна с това видео, хора, само искам да ви помоля да праснете този лайк бутон, защото ако не прасвате лайк бутона, няма смисъл. Не може да гледате клипчето и то да ви хареса, пък вие да не праскате този лайк бутон, разбирате ли? Така че ще ви изчакам да праснете този лайк бутон. Спокойно, ще изчакам малко. Аз нямам време за губене, аз по принцип живот нямам, така че ще ви изчакам да го праснете. Добре, след като съм сигурен, че вече го размазахте, нека да преминем към изцепките в Стани богат. Не знам дали знаете, но те имат собствен YouTube канал и ние ще гледаме изцепките, нали, те са качени в самия канал. Обаче, може ли да попитам, защо канала на Стани богат е толкова неграмотен? Честита нова година 2019. През минах година остава история. А сега време се връща големият смях Стани богат. Още не сме почнали, аз вече искам се гръмна. Да, точно така. Каква емоция изразява съкръщението LOL в чат жаргона? Това е лесно. Това е лесно, брат, че да справиш. В случая тук верният отговор смятам, че отговор Б. Голяма изненада. Аз не знам, но защо смяташ така? Ми споделена... Какъв тонът се, брат, махнете го, моля. Бурен смях. Моля. Бурен смях. Бурен смях. Изглежда ми, че би трябвало да има бурен смях с мутиконка. Да, това. Като си го има. Случаят, поред мен е голяма изненада. Уоу. Когато има изненада, човек възпитва уоу. Да, ма не е ли... Това не е ли уоу? И се вписи с W... W-O-W. Уоу. А това е L-O-L. Добре, брат. Очевидно е, че е бурен смях. Смисъл, личи се как водещия се опитва да му го, направо му го навира в лицето отговора. Това е въпрос, още дори няма 500 лева спечелени. И водещия си иска, нали, човека да се продължи. Обаче, то не, това е възхищение. Уоу, там изненада голяма, уау. Не, според мен верният отговор е бе, голяма изненада. Маркираме отговор. А, те даже са го скипнали, окей. Аз се опитах да те спася. Грешен отговор. Колко лева спечели? Laughing out. 0 лева. Те даже са го отразали, защото аз помня, че гледах този епизод. И просто, брат, 5 минути продължаваха едно и също. То казва, че лол означава там голяма изненада, обаче въобще, ама то не е ли лол, а това е лол. И я пак се замисли. Обаче то, не, брат, не. Матиката, никога не съм била на ти. Е, браво! Още не сме започнали и заваляха... Не взимам само от канала на Стани богат. Чуем задачката първо. Колко тежи цялото? Да, знаете. Ако към 3/4 от нея трябва да добавим тежест от 3/4 килограм. Добре, това не е много сложно. Добре, задачката е лесничка. Това са 750. Първо да ни каже колко е 3/4. 3/4. 3/4. Е 250 грама. Браво, бе, Питагор! Дишай, Марти, дишай. Всичко ще мине, Марти, дишай. 3/4. Не мога да го сметна. Добре, тогава Мишо да ти подскаже пак. 3/4. Ако 1/4 е 250 грама. Просто виждам в очите му как той се отчая. 700? Защо? Защо макар ти да се пиля нервите така, брат? Кажи ми, защо? Защо? Не мисля, че има смисъл да се напрягам изобщо, защото... Джокер ли ще ползваш? Кажи ми, че ползваш джокер. В момента няма да стане и по-нататък. 250 грама.
е половината на половин килограм. Аха. Една четвърт. Да. Значи две четвърти колко прави? Две четвърти прави половинка, т.е. 250 грама. И? Три четвърти прави 350 грама. Сприма! Не. Имам чувство, че в момента гледам сцена, как учител във втори клас обяснява на бавно развиващ ученик. Просто... Какво изобщо гледа? Дори не знам какво става за детето в момента. Колко е една четвърт? 250 грама. Две четвърти. 500. Три четвърти. 650. Разбирам, че има известна капка притеснение. Но това не е нормално, окей? Okay? Това не е. Не е нормално. Не е нормално. Представата ми за това колко прост може да е човек се надига, окей? Okay? Осъзнавате ли, че се надига? Аз си мислих, че аз съм прост. Аз ако отида са ни богачи ги разбия просто, ако всички са таки, аз съм най-добрия там, е, брат. 250 плюс... Плюс 250, колко прави? 500. Ага. 750. 750. Браво, Мише! Браво, там, Мише, как се каже? Браво, бе! Браво, бе! 6, брат. 6 по математика трябва да ти пишат. Браво. Ти си за Харвард, окей? Ти спечели медал. Ти установи, че 500 плюс 250 е 750. Ти... Аз дори не мога да се ебам с това. Не ми идва отвътре да се ебам с това. Просто тя. Ама не, то математиката не е важна. Тя... Кой му показа математиката? Тя не е важна. Тя не е важен предмет, брат. Не. В коя от столиците слънцето изгрява най-рано? Анкара. Добре, стига да знаеш географията. Въпрос не е толкова труден. Сега трябва да разсъждавам повече. Сериозно! Ей, сега стана интересно. Откъде изгрява слънцето? То детин сайт поглед. Безценен. Главата е източно-западно сияние. Кока за ко? Западно сияние? Може ли да попитам, как тези хора са стигнали до тъпто предаване? Няма ли нещо, като преди нали да влезеш в самото предаване, няма ли нещо като тест, и така някакъв подготвителен тест за знания на ниво 4-ти клас, де да знам, и ако успееш да го миниш, тогава да успееш да отидеш в тъпото предаване. Ще ми свърши успокоителното. Ако знаеш от къде изгрява слънцето, имаме ключ към загадката. Ами мисля, че е от запад. Анкара, Мишо, не се излагай. В коя държава е? Ами, Гърция. Ще направя, че съм тачо. Самоубийство. След като разположи столицата на Турция в Гърция, участничката реши да намери място и на изкуствения интелект. Какво? Ами, изкуствения интелект, това, което аз си обяснявам е, например, нещо, което е проблем в България в момента, нещо няма. Страхотна лойка, аплодирайте, страхотна лойка! Това е точно така, брат! Това е точно това изкуствения интелект, точно това е. Нека да видим какво отговори, просто и да се свърша, че стига толкова вече, стига! Стига ми от тази жда, неща повече. Студенти. Студенти, бе. Студенти, бе. Студенти, бе. Да. Изкуствен интелект. Ако това е изкуствен интелект... Не, няма да спирам. Ще видим как ще отговоря. Ще видя как ще отговоря. В нашите репортажи. Държавата са 1000 лева. Не! На изкуствения интелект! Участничката успя да вкара дори самата себе си в определението за изкуствен интелект. Ами изкуствен интелект... човек, който парадира с... интелекта всъщност не е чак толкова... Сприма! В такъв случай, сред политиците в България е пълно с какво? Какво? С изкуствен интелект. Ужас! Значи ли управляват роботи? Ами изкуствен интелект... човек, който... Да, това го разбрахме. Дай нататък. Интелектът всъщност не е чак толкова... Човек ли? Сега разбираме.
Защо някои хора ще... Жал ми е за Мишо, брат. Ческам. Жал ми е за Мишо. Ами мисля, че е от запад. Не мога. Това не е нормално, окей? Това не е нормално. Това не е нормално. Е, хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да смашнете този лайк бутон. И тук някакво друго видео и някакъв друг канал. И тук просто правят... Моля, не, всъщност, знаете ли какво, не обръщайте внимание нито на клипа е тук, а за канал се абонирайте, но, нали, значи днеска от вас искам да седнете и да учите, окей? Знам, че принципно не е нещо, което искам от вас, обаче искам да седнете и да се научите всичко. Всички уроци за утре да се научите и всички домашния се напишете за утре. Става ли? Тоя клип го запазете за утре. Абонирайте се сега, канала също го разгледайте утре. Просто, не, отказвам се, не, чао.